Здравейте, уважаеми зрители! Започва предаването ние Зърнопроизводителите по Агро ТВ. Аз съм Петя Петкова. Месец на природни бедствия беше изминалия юли, не само у нас, но и по света. Екстремното време и климатичните аномалии бяха безпощадни към земеделските производители. В Плевенско градушката и тази година не подмина стопаните, като на много места все още няма противоградова защита. Фермерите там настояват за промяна. Припомняме, че едва преди няколко месеца ураганен вятър и силен дъжд с градушка нанесоха сериозни поражения не само на зърното, но и на зеленчукови градини, лузя и овошки. След прибирането на реколтата от есенници в Плевенско, качеството не е много добро. Проблемите за зърнопроизводителите далеч не спират до тук. Заболяванията по растенията и недостатъчната противоградова защита са на дневен ред за производителите. В село Тодорово разговаряме с Георги Милев, заместник-председател на Националната асоциация на зърнопроизводителите и председател на Регионалния секторен съюз в областта. Много тежка година. Изключително тежка година, като се започна още от пролета. Много мека зима. Нямаше стопиране на вегетацията, всичките растения бяха излъгани и в мига, в който трябваше да се формира добив и да правят растителна маса, дойде и голямата суша за нашия регион, която реално ни редуцира около 50% от добива, но това не е всичко лошо. Когато озря пшеницата, след като беше редуцирала половината добив, дойде и другото по-страшно. В района от 15 юни до 15 юли имаме 220 литра дъжд. Тоест всичко, което беше останало на полето, 80% от него беше тотално съсипано. Не знаем какво ще правим продукцията, която сме я събрали. Ние сме длъжни да я съберем, пък от тук нататък ще видим. Надяваме се да имаме пазар някъде да реализираме. По думите на земеделския производител, откакто е в бранша вече 20 години, не е имало такъв проблем на полето. Първо от сушата, след това от дъждовете, които влошават качеството на реколтата. Ще се справя по някакъв начин. Предни години искахме помощ от държавата, но мисля, че държавата към момента има по-важни приоритети от това. Ние в крайна сметка успяхме да съберем малко въздух и се надявам и с малко кредити от банки да се справим. Поне това е моето мислене, говоря като земеделец, не като председател на Националната асоциация на земеделските арендатори. Земеделските производители в региона от години са се отказали от застраховане на площите си, макар че имат силно притеснение за увеличаване на периода, през който падат градушките. Ние не застраховаме, защото практиката ни показа вече за 20 години, че от застраховката, както се казва, файда няма. Село Тодорово, Плевенско, не е поразено от градушките благодарение на ефективно проведената защита в този регион. А активният сезон за борба с градушките през 2018 година е един от най-тежките. Хиляди са изстрелените ракети, като от Агенцията по градушките сравниха ситуацията като тази през 2014. Тогава са използвани 14 000 противоградови ракети, като на този етап бройката се доближава до същото количество. За съжаление, по-голямата част от земеделските площи в страната все още не попада в обхват на противоградовата система. Ние в момента се намираме в защитена от градушки територия, но на границата, където нямаме такава защита, просто там колеги от нашата асоциация ще ви разкажат по-подробно за какво се случва. Нашето искане, говорим като национална асоциация и в мое лице като заместник-председател на националната асоциация на всичките разговори е, че ние искаме да разширим защитата за борбата с градушките, така че ще настояваме до последно и аз мисля, че в крайна сметка трябва да се вземе мъдро решение и да бъдат построени още площадки в района. Не струват скъпо, готови сме да дарим и терени, готови сме да построим такива площадки. Въпрос е още повече, че според новия проект закон ще си плащаме 50 стотинки. Следващото стопанство, към което ще отпътуваме, е засегнато от градушките от тази и миналата година. Преди това обаче правим равносметка на добивите след жътвата на есенниците в село Тодорово. Както на много места в страната, реколтата не е на нивото от миналата година. Георги Милев разчита изцяло на интензивно земеделие, като заедно с семейството и съдружника си отглежда зърнено-житни и маслодайни култури, както и зеленчуци на малки площи. Катастрофални добиви, над 50% по-ниски спрямо миналата година. Говорим за регион Плевен,
не само Плевен, говорим за общини от порядъка на Пордим, Плевен, Дъбник, Никопол. Нещата са такива. Очакванията ни за пролетните култури, за сега очакваме да ги рекултираме. Не знаем какво да ни е приготвил главния агроном, но имаме някаква надежда, че там бихме могли да компенсираме част от загубите, които претърпяхме от есенните култури. А какво е състоянието на останалите култури в стопанството? Пролетниците поеха малко въздух. С тези дъждове, както ни навредиха, така и помогнаха, защото и те бяха в окаяно състояние. Надяваме се да рекултираме нещо там. Дано Господ да бъде с нас от тук нататък до края на годината и започваме от начало. Заради влагата на растенията, по-конкретно пшеницата, стопаните са принудени да я изсушават, за да прекратят кълниемостта и да могат да реализират продукцията си. Износ имаме, ние сме експортно ориентирана страна, но с това качество на пшеницата не знаем как ще се справим. Налага се да сушим пшеница, за да спрем кълняемостта на зърната, която прибрахме от полето. Цените за такава поколна пшеница са драстично по-ниски от нормалните цени, които са на борсата. Просто нещата не са лесни, но се надяваме това нещо да се промени. Още повече информацията ни е, че в Европа нещата също не са розови. И това ни дава там някаква надежда, че ще можем да пласираме стоките си, нищо че са некачествени, на максимално добра цена. Както вече споменахме, освен у нас, така и по света, земеделските производители не очакват добри резултати. Те редица държави обявиха бедствено положение. Особено странно Литва, Латвия, Естония, Швеция, Финландия, Скандинавски полуостров. С Георги Милев отиваме на полето, за да поговорим за друг проблем в Северна България, породен от неприятелите по растенията. Както винаги, много сериозна атака имахме тази година в Северна България от сив царевичен хоботник и стълбър пробивач. Лошото за нас е и естествено ще търпим вреди и щети заради това, че нямахме дерогация, така както беше направено в съседни страни, Румъния и други страни от Европейския съюз. Така че апела ни към управляващите и в частност Министерството на земеделието и храните е до година доста по-навреме да направим нужното и да направим стъпките, за да можем да ползваме тази дерогация, която ни е разрешена и да можем да си обезразим семената с необходимите препарати, които да ни защитат продукцията. Тази година в региона наблюдават щети от порядъка на 10-15% при царевицата. При всички положения колегите, ако нямаме дерогация, са си намерили от страни извън Европейския съюз такъв препарат, са третирали. Не мислим, че това е правилно. Би трябвало съвсем по легален начин да можем да използваме дадените ни права от Европейския съюз и да си закупим съвсем законно препаратите за растителна защита, така че да защитим царевицата от тези неприятели. А относно предложението за използване на нови биоинсектициди за третиране на растенията, според земеделският производител, то не предлага работещо решение. Първо, не са се доказали, второ, ги няма на пазара и трето, мислим, че това е една такава акция, която да дава някакъв шанс за това да бъдат забранени тотално неоникотините. Просто искам нашите проблеми да ни бъде дадена алтернатива. Ако нямаме алтернатива, да си ползваме дерогацията. Стопаните от Северна България очакват в предстоящите обсъждания проблемът да намери решение, за да се осигури защита на посевите. Ние сме убедени, че ще намерим диалог и необходимото ще бъде направено. В същото време и въпреки трудностите, всеки земеделски производител се радва, когато и децата му се вълнуват от допира с земята. Подхождаме с разбиране и към най-малки, и към най-големия член. Така че наистина за мен е уникално това съществуване вече 12 години ще стане и се надявам да продължи така и нашите деца да поемат по същия път. Той току-що завърши училище. Приятел вече студент в Пловдивския университет. Значи с всички сили желая да се включи в бизнеса и да участва. Всъщност тази ферма, в която се намирате, тя е от две семейства създадена.
имам съдружник и всичките ни деца, общо 5 на брой, от тях 3 вече участват в семейния бизнес. На сила земеделец не се става, със сигурност. И този, който има желание, при всички положения, идва тук и започва да се интересува. Нашия бизнес е много интересен, предизвикателен, няма година, която да се повтори. Така че, може би това ги привлича. Работата е тежка, но те го осъзнават това. Те са виждали толкова години как ни няма по цели дни и нощи. Мисля, че те осъзнават и поемат своята отговорност, че и тя ги чака също. Какъв по-добър пример за своеобразно продължение на една мисия, наречена земеделие? Младите в сектора се запалват от своите родители и се стремят към развитие и внедряване на най-новите технологии час по-скоро. Няма година, която да се повтаря с предишните. В момента се намираме в един от складовете, където държим рапцата и семе от ечемика за следващата година. Аз от много малък се занимавам и имам интерес към самия бизнес. От 3 години съм при него. Опитвам се да помагам с каквото мога. На полето ми е наистина много интересно. Тепърва сега се качвам по комбайните, опитвам се да се науча, нали, колкото се може по-бързо да помагам, да карам комбайна, трактори и така нататък. Аз и за това записах в Аграрния университет полевътство, нали, защото точно това ми е интересно, нали, как изниква самото растение, нали, с какво трябва да се храни, как да се поддържа. Когато излезеш агроном от самия университет, трябва да минат 2-3 години, за да те приемат земеделците като усъвършенствен вече агроном и за да могат да ти вярват. Целта на младежа е не само да продължи бизнеса на баща си, но и да го разшири. В Плевенското сдружение на зърнопроизводителите членуват също и млади земеделци. Следващата ни среща е с един от тях и за целта се отправяме към град Славяново. Това е едно от местата в региона, което не попада в защитното покритие срещу градушка, поради което всяка година полетата на зърнопроизводителите търпят сериозни поражения. Фамилното стопанство на Кунчо Кунчев обработва 17 000 декара земя. Останете с нас до края, за да разберете технологията му на производство и неговата рецепта за рентабилно земеделие. Кунчо Кунчев е член на управителния съвет на Регионалния съюз на НАС от Плевен и е в сектора от почти 2 десетилетия. Стопанството му разчита на основните култури ечемик, пшеница, рапица, слънчоглед, царевица, както и люцерна, която продава на местни животновъди. За поредна година проблем за фермата са природните стихии. Основният проблем за нас се оказаха градушките, понеже ние сме незащитен район. Пострадахме доста, на 3 пъти минаха градушки през нашето землище. Имаме доста унищожени посеви от царевица, от рапица, пшеница също. Качеството на зърното, какво е коментирано, знае се цяла България. Пшеницата прибрахме по-голямата част покълнала, пазара е много труден, цените са много ниски на покълната пшеница, но за съжаление ние нямаме избор, трябва да я продаваме, понеже тя е трудна за съхраняване. Не сме защитени от бедствията на градушките. Искам да отбележа, че тази година доста пострадахме. На 3 пъти минаха доста сериозни градушки. Имаме унищожена царевица на 100%, около 600 декара, което е около 30% от насятите ни с царевица площи в нашето стопанство. Също така около 2000 декара рапица ни е съсипана, може би 70-80% от дойла загубихме. При пшеницата също имахме щети, 1000-1500 декара, 70% щети. Искам да кажа, че ние ще настояваме, даже сме готови на стачни действия в по-късен етап, ако не се вземат мерки от страна на държавата. Няма година, през която бедствието да пропусне региона, категоричен е производителят. Всяка една година имаме периоди, в които сме били поразявани от градушки или от по-едър град, даже би го казал. До сега е било в по-ранна фаза. Тази година лошото беше, че пшеницата и рапицата ни е засегна, която беше озряла и готова за жътва. Последните години наблюдаваме една такава тенденция, че градоносният период става все по-голям. От началото на април започва да има бедствия до, както виждате, сега сме края на юли месец и се очакват пак градушки да паднат. Така че е необходимо, задължително е държавата да вземе под внимание това нещо и да се вземат необходимите мерки за изграждане на не една, колкото площадки са необходими.
Всяка година имаме загуби, така че ще бъдем крайни, ако се наложи. Готови сме на достатъчни действия, за да постигнем своето. А най-близката площадка противоградна в този регион, къде се намира? Близо до Плевен, в село Радишево, но е доста далеко, за да покрие какъвто и да е периметър. Относно реализирането на продукцията, Кунчев за момента задържа реколтата си на склад в очакване на по-високи цени. Това ни е рапицата, всичката рапица не сме продали още. Задържаме умишлено, очакваме цената малко да се повиши. Очакваме да се раздвижат малко цените нагоре, след като приключи жътвата на рапица в Европа. Тя още не е започнала там, но прогнозите не са много обнадеждаващи за добита в Европа, тъй като пролета беше много суха и се очакват ниски добиви. Следиме босовите цени. Последно време леко има ръст на цената на рапицата. Надявам се да достигне 700 лева на тон. Инвестициите в оборудване на стопанството се захранват предимно от собствени средства. По програми единствено имаме закупени два трактора. Напоследък опитвахме, но не се получи, понеже ние в град Славяново е градски район и не може да съберем достатъчно точки. За сега нямаме намерение да участваме в програми. Всичко, което виждате тук, складове, машини, е закупено със собствени средства. Избягваме да купуваме нова техника, защото мислим, че не е толкова рентабилно. Купуваме си техника втора ръка, главно от Германия. Сравнително нова е запазена. Така ни е практиката от годините и мисля, че е успешна. Имаме техника така да обработваме доста повече земя. Идеята ни е всяко едно мероприятие да го правим в много кратки срокове и точно на време, когато се налага. И целта ни е да добиваме по-високи добиви от единица площ. 15 са механизаторите, които са част от стопанството, като 80% от тях са до 30 годишна възраст. Млади момчета са, което сме облагодетелствени, но от наша страна ние се плащаме по подобаващ начин и гледаме и те да са доволни, и ние сме доволни. Стараеме се колектива във фирмата да е много добър, за да може работата да върви гладко и спокойно. Общо взето младите работници, ние разполагаме почти всичките с такива, са много кадърни и се справят с новите технологии много добре. Основно за град Славяново поминъка земеделието ли е? Единствено земеделието. Няма нищо друго. И може би, понеже землището е много голямо, 80 000 декара е землището на град Славяново, обработваема земя говоря, има над 80 земеделски производители регистрирани. Полето с царевица на земеделския производител се намира в едно от землищата на град Славяново. Царевицата е в едно добро състояние. Преминава вече млечна зрялост, овощна зрялост е. А тук, както гледаме, очакваме не лоши добиви, но да не прогнозираме още от сега. Добре се развиваше царевицата, като отбележиме засушаването през април и май. Тогава имаше малко така лек стрес от високите температури, но последвалите дъждове през юни така допринесоха за очакване на добри добиви в тази реколта при царевицата, както и в слънчогледите. Също очакваме добри резултати за сега. Технологията, която използва Кунчо Кунчев, е продълбочаване през есента. Ефектът на мероприятието е повишаване сухоустойчивостта на растенията. След това, без пролетна обработка, се преминава към директна сеитба. Така завършва днешното издание на предаването Ние зърнопроизводителите. Не ни пропускайте и следващия път, когато ще ви запознаем с Регионалния съюз на Асоциацията на зърнопроизводителите от Пазарджик и ще ви информираме за най-актуалното от сектора. Благодарим ви, че избрахте AgroTV.